Добър вечер и честит празник на народните будители, просветители, на които дължи много. Тъй като вече рискуваме с това да не си виждаме това, което сме написали, продължавам напред. Бързам да започвам с приветствията. Сред нашите официални гости днес са инженера Петко Пенков, председател на Общински съвет Троян, който е тук заедно с съпругата си Мария. А госпожа Майя Найденова, кмет на село Решак, колеги и представители на община Троян, госпожа Вяра Дочева, директор на дирекция хуманитарни дейности в общината и нейни колеги, председатели на творческите сдружения, господин Иван Илиев, директор на Националното училище по приложено изкуство в Троян, скъпи гости, артисти, художници, кераници и приятели на изкуствата. Искаме да ви поздравим с добре дошли откриването на тази годишния фестивал на съвременната българска кераника от традиция към новаторство. Щастливи сме, че сме заедно на днешния празник и че избираме именно изкуството да е това, което да ни държи будни. За нас от националното изложение на художествените занаяти и изкуствата в Орешак, днешното събитие, днешната изложба наистина е празник. Защото с представянето на това първо извън столично издание в цялата история на фестивала, успяваме да покажем, че изложението може да бъде добър партньор и в творчески инициативи, включително на национално ниво. Приветстваме горещо идеята на организаторите на екипа на секция Кераника към Съюза на българските художници в лицето на доктор Елена Виденова, която е до мен. Затова фестивалът да тръгне на своето турне из страната, защото така успяват да ни припомнят, че в днешно време имаме крайна нужда да бъдем повече заедно в света на изкуството. Дължим благодарност и на всички, които положиха усилия за това днес да можем да се разходим, макар и символично, по дългия и трънлив път от традицията към новаторството в кераничното изкуство. Благодарим на всички участници, 39 кераници от цялата страна, които не са изоставили своите творчески стремежи и се наеха с нелеката задача да пренасят крехкото си изкуство от град на град. Благодарим и за хубавото творческо настроение, което донесахте заедно с вас. Особено е усещането ни днес, защото фестивалът наистина за първи път гостува в Орешак, в националното изложение, тук ние имаме усещането, че той се чувства у дома си. Мисля, че това е така, защото Троян и районът наистина са се превърнали в естествен дом за керамиката и керамичните изкуства. С няколко думи в подкрепа на това ще цитирам един кратък разговор, който имах с един от участниците. Той, вярвам, няма да възрази за това, че го цитирам. Той каза: хубава идеята ви за това да дойде изложбата тук, за да можем да си припомним малко повече това там, откъдето сме тръгнали като кераници, повечето от нас. Другото важно нещо е, че в тази дейност ние не сме сами. Важно ни е, че ръководството на общината също цени това наше предимство и го подкрепя отговорно. Признателни сме, че община Троян е не само домакин на събитието, а тя е и активен участник в него. Особено с решението си да осигури средствата за наградния фонд на двете награди, които предстои да съвсем скоро да бъдат връчени. Преди това да стане, с удоволствие давам думата на доктор Елена Виденова да представи в детайли изложбата, която тя курира. Благодаря ви за това, че сте тук. Здравейте! Просто не мога да повярвам, че има толкова много хора. Хора, запленени от идеята на керамиката, хора, които се вълнуват, хора, които са прекрасни, усмихнати, позитивни, с желание да видят нещо ново, нещо различно, което случваме тази година. Наистина, както Доротея каза, за първа година фестивала е гостуващ в Орешак и това е съветът на доктор Виолета Василчина, която каза, че е изключително важно ние да бъдем обединени. Да сме хората, които създават това изкуство, които са едини, които са като един общи умрук и случват чудеса, тъй като всеки един от нас знае, че керамиката е много трудна дисциплина.
В България няма достатъчно меценати, няма достатъчно хора, които купуват керамика, няма достатъчно голяма традиция. И всички ние знаем колко е тежко да работиш керамика днеска. Затова благодаря на това огромно множество хора, които подкрепиха фестивала, които са наистина участници за 39, някои от които за първи път виждаме, някои от които са постоянни участници, но броят на хората, които желаят да се изразяват с керамика като изразен материал е все по-голям и по-голям. Успяхме да намерим и награден фонд, за който благодарим на общината. Просто това е нещо като една магия, която се случва днес. Изключително съм признателна на всички всеки един от вас, който е тук днес на тази сцена. Бях си подготвила нещо, което исках да кажа, но ще го видите в каталога след това, тъй като сега просто не мога да го чета много тъмно. И поради тази причина, наистина пълният текст ще го намерите в каталога. Каталога ще може да бъде купен малко по-късно, тъй като всичко се случваше в движение, много динамично, много интензивно и не можахме да го случим за самото откриване. Но всеки, който има желание, би могъл да получи в последствие каталога. На днешното събитие фестивала от години има такава традиция. За съжаление, има само две награди, като в бъдеще имам желанието да направим поне 3-4-5 награди с различни спонсори, които да могат да поощряват отделни отрасли в керамичното изкуство, примерно като скулптура, като утилитарен съд, както в момента ни от традиция към новаторство, да имаме новаторска идея или награда за технологично постижение в керамиката. Това предстои да бъде случено. Фестивалът Орешака се премества в София и от София се премества в Плевен тази година. За другата година успяхме с общи усилия да спечелим така нещо, което наистина за мен е много, много хубаво, че успяхме да го направим. Проект, написахме проект, който с участието, разбира се, на СБХ, с хора, които помогнаха да се случи това нещо за финансиране на фестивала. За първа година имаме 100% финансиране на фестивала Съвременната българска керамика с бюджет близо 30 000 лева, което никога не е било. Нали? Това е голямо постижение за всички нас, за хората, които работиха толкова години упорито. Така че мисля тази традиция да продължи и фестивала да бъде пътуващ, да може да излезе и извън пределите на България, което би било още по-хубаво. И наистина предстоят да направим много, много хубави неща съвместно и съм сигурна, че ще се учим с фестивала да стане на едно добро международно, световно ниво, да привличаме от цял свят хора тук, които да искат да показват своето изкуство, своят изразен материал, който са предпочели пред всичко друго. Сега, може би чакате все пак да чуете наградите, защото това е най-важното. Първа награда... Да, нека да представи Доротея първо журито. Съжалявам, че сега... Много по-хубаво от това, че освен участниците, днес сред нас са и представителите на журито, което съгласно статута на фестивала отличи победителите в двете категории – утвърден автор и млад автор. Нека да ги представя. Това са Момчил Цветков, Цветан Донковски, Силвия Чанева и доктор Елена Виденова. Отново давам думата на Елена, може би за един също вълнуващ момент от откриването, да представи, не знам, може би първо наградата за млад автор или за утвърден. Добре, айде така, добре. Но ако можеш да донесеш приза. Мога. Да. Така, ако искате да почнем първо с млад автор. Младите автори тази година са само трима. Категорията до 30 години възнамеряваме да увеличим до 35 поне, тъй като керамиката е доста, нали, трудоемка дисциплина и на 30 години да си направил нещо уау е доста трудно. Нали, не казвам, че е невъзможно, но наистина е много трудно на 30 години да си направил технологично, естетическо и майсторско произведение, за да може да си в категорията. Тази година, само секунда, да извадам грамотите. Така.
за млад автор взима Валентин Панайотов. Поздравление! Едно младо момче. Това, нали? Имаме и уникално спонсорство на фирма Керамит, която осигури цветовете на изложението. Наградените поздравления! Автори. Ще ви чакваме отново. Надяваме се с собствена изложба. Заповядайте. Заповядай. Може ли да се обърнем? Така, сега заветната награда, която колкото и да е малка от сърце и е наше голямо признание за труда на автора, който е представил това произведение. Автора е Георги Миленов. Тук ли Георги Миленов? Не си знае името. Заповядай да връчиш приза. Заповядайте. Добре. Няма как и без букета на изложението. Не се шегуваме. Не се шегуваме. Ето така може би да ви сни. Ама само ето така. Благодаря ви. Имате ваучер. Така, да кажа, първа награда получава от фирма Керамит 300 кила глина. Само българска глина. Имаше такова условие. Плюс наградата, която е от общината. Тя ще ви бъде преведена по подобаващ начин, както Доротея ви каже. Нали, аз нямам представа за реда, който е. За млад автор е 100 кила глина, което също не е никак малко. Наградата, която ще бъде също изплатена на младият автор. Чрез изложението. Ако искате, кажете две думи все пак, Георги. Заповядайте. Здравейте на всички. Аз така наистина съм приятно изненадан. На първо място, че наистина този прекрасен фестивал гостува и се открива сега в Орешака. На едно така доста любимо и хубаво място за мен. Надявам се да не е последния. Тепърва да се сложи едно начало, една традиция да продължи. Искам да кажа също, че благодаря за наградата, но за мен е така приятно съм изненадан от всичките колеги участници и също ги поздравявам, радвам се, че има така развитие, виждам просто една посока, която е добра.